Днес поемаме на една виртуална разходка из най-интригуващите музеи в Стокхолм. От исторически кораб до интерактивна наука, тези музеи са изпълнени с култура, изкуство и история. Ако планирате посещение в Стокхолм, дори да не сте сред любителите на музеи, не пропускайте тези необичайни преживявания. Защото музеите тук са различни. Те предлагат възможности за взаимодействие с експонатите и интерактивно преживяване, целящи да ви потопят в разказваните истории. Интересен факт е, че Стокхолм е дом на над 100 музея, което го нарежда сред градовете в света с най-висок брой експозиции на глава от населението. Музеите в Стокхолм са част от културното богатство на града. Те са жива смесица от история, изкуство и иновации, където вековното му минало като европейска столица се среща с технологии, модерен дизайн и прогресивни идеи. Намираме се в центъра на Стокхолм срещу Мол Атленс, откъдето с трамвай номер 7 се отправяме към остров Юргорден, който е част от Кралския национален градски парк и е първият национален градски парк в света, създаден през 1995 година. Някога тук е било кралско ловно поле, използвано от шведските крале в продължение на векове. Днес Юргорден е дом на много музеи, увеселителният парк Гръна Лунд, в комбинация с обширни паркове, гори и крайбрежни зони. Започваме обиколката от най-популярния и посещаван музей – Васа. Тук има един основен експонат – единственият в света изцяло запазен кораб от 17 век, който потъва в момента, в който е пуснат на вода и е изваден след 330 и 3 години почти непокътнат благодарение на липсата на микроорганизми в Балтийско море. Каква е историята на кораба Васа? Този внушителен кораб е построен за водене на военни действия. Конструкцията е трябвало да издържа на вражески огън и на силни ветрове. На 10 август Васа е закотвен пред кралския дворец. Били вдигнати 4 платна. По-голямата част от населението на Стокхолм се било събрало на брега, за да наблюдава отплуването на великолепния кораб. Неочакван вятър накарал кораба да се наклони. Втори порив на вятъра го накланя отново и водата нахлула през отворите за оръдията, които не били затворени след тържествените залпове. Бързо корабът се напълнил с вода и потънал. Съвременните учени смятат, че основната причина за потъването на Васа е грешка в конструкцията на съда и грешки в управляването на кораба. Центърът на тежеста бил твърде високо поставен, което довело до нестабилност. Но ако все пак вратите на отворите за оръдията били затворени, водата нямало да нахлуе толкова бързо и да потопи кораба. Военният кораб Васа напълно отразява своето време, в което разточителността била основна мода, а богатите се състезавали по разкош и излишество. Когато корабът бил построен, той греел в ярки цветове, около 500 скулптури украсявали корпуса. Разкошната украса заявявала силата на краля и амбициите на държавата. При изваждането на кораба цветовете били отмити от времето и само върху някои скулптури били останали следи. В музея може да се види макет, показващ цялото великолепие на Васа с ярките цветове. Фигурата на челната част на Васа е 3-метров лъв. В предните си лапи държи герба на династията Васа. Лъвът е символ на шведската монархия още от средновековието. Корпусът на Васа е богато украсен и сред всички скулптури може да се видят два ангела. Те държат ръцете на династията Васа. Гербът представлява житен клас, ваза и името на кораба. Изложбата Батъл показва две оригинални оръдия от Васа. Васа имал 60 и 4 оръдия на борда. Всяко оръдие лежало върху четириколесен лафет от дъб с желязна армировка и фитинги. Лафетът е с тегло над 300 кг и позволява оръдието да се насочва и движи по палубата. Експозицията показва живота и ежедневието на моряците на военните кораби. 450 души споделяли обща площ от 800 квадратни метра. Те спят, хранят се и прекарват деня си между оръдията в полумрака на горната и долната палуба.
Музеят предлага подробна информация за изваждането и съхраняването на кораба. Васа е единственият запазен кораб от 17 век в света, с непокътната над 95% оригинална дървесина. Юнибакън е една от най-обичаните атракции на Стокхолм, особено за семейства и почитатели на детската литература. Това е музей и културен център, посветен на шведските детски книги и най-вече на произведенията на Астрид Линдгрен, основане от самата Астрид Линдгрен. Фокусът на музея е потапяне в света на детската литература, с акцент върху творчеството на скандинавските автори, като Астрид Линдгрен, Свен Нордквист и Елза Бесков. Още на входа ви посреща скулптурата на световно известната Астрид Линдгрен. Автор на произведения, преведени на повече от 70 езика. Поемайки към входа, ще се натъкнете на най-необичайния паркинг, който някога сте виждали, предназначен за детските колички на най-малките посетители. А какво ви очаква до входа? Голямото бананово дърво. Най-емблематичната част от Юнибакен – влакът Storybook Train, който е последният голям творчески проект на Астрид Линдгрен. Заедно с илюстраторката Мари Торнквист започват да работят по написването на сценария и пресъздаването на декорите от книгите и. Влакът на историите отвежда посетителите на вълшебно пътуване през сцени от любимите книги на Линдгрен. Пътуването е разказано от самата Линдгрен на шведски, вдъхвайки живот на герои като Пипи Дългото чорапче, Карлсон на покрива и Роня, дъщерята на разбойника. Друго изключително интересно място е зоната за игра, предназначена да ви потопи в света на Вила Вилекула. Тук посетителите деца имат пълна свобода да тичат из къщата, да отварят шкафовете, да пипат всички предмети, да се качват на втория етаж и да се спускат оттам по тръба парзалка. До Вила Вилекула кротко стои и конят на Пипи в реален размер, който всеки желаещ може да яхне. А когато гостите на музея решат да отдъхнат, могат да се насладят на шведска кухня или ястия, вдъхновени от шведската литература в ресторанта. На тръгване не пропускайте да посетите книжарницата, която разполага с една от най-големите колекции от шведска детска литература в света, включително много преводи на различни езици. Юнибакен не е просто статичен музей, а интерактивно преживяване, предназначено да потопи децата, а и възрастните в света на разказваните истории. Всяка част от музея, от пътуването с влак до зоните за игра, е създадена, за да ангажира въображението и да съживи класическите истории. Музеят на Аба в Стокхолм е популярна атракция, посветена на легендарната шведска поп-група, придобила световна слава през 70-те и 80-те години на миналия век.
основан от менеджера на Абба Бьорн Улф Елс и шведския музикален предприемач Улф Вестман. Официално е открит на 7 май 2013 година. Идеята на музея е да създаде захладяващ преживяване на историята, музиката и магията на Абба. Музеят показва историята на Абба от началото, пътят към световната сцена и трайното им въздействие върху музиката и поп-културата. Той набляга на интерактивността и участието, като приканва посетителите да станат част от историята на Абба, като се включат в дейности като виртуални изпълнения с холограми на групата или смесване на музика в студио. Музеят разполага с реплика на звукозаписното студио на Абба, където посетителите могат да изследват творческия процес за техните хитови песни. Музеят на Нобеловите награди в Стокхолм представя откритията, получили признание с Нобелови награди и техните лауреати. Отворен е през 2001 година, за да отпразнува 100 годишнината от първата Нобелова награда, присъдена в самото начало на 20 век. Той се намира в стария град на Стокхолм на площад Сторторгет, в сградата на Шведската академия на науките. Музеят показва какво получават лауреатите, техните истории, открития и личния им опит, като цели да вдъхнови хората да мислят креативно и да работят за един по-добър свят. Тук могат да се видят експонати, свързани с живота, работата и приноса на Нобеловите лауреати в различните категории. Кратки филми разказват за личности или моменти от връчването на Нобеловата награда, както и банкетът в чест на лауреатите, който ежегодно се провежда в сградата на кметството на Стокхолм. Посетете паркът Скансен. Паркът Скансен е разположен на остров Юргорден в Стокхолм. Той е най-старият музей на открито в света, основан през 1891 година от Артур Хазелиус. Хазелиус е педагог и учен, чиято цел е да запази традициите, културата и начина на живот на селските райони на Швеция във време, когато страната бързо се индустриализира. Той се стреми да защити изчезващия начин на живот, като цели и бъдещите поколения да могат да се докоснат до историческото и културно наследство на Швеция.